Само оригиналният Космодиск е с доказан ефект срещу болката в гърба и кръста. Сега Космодиск представя най-новия си модел Космодиск Класик в комплект с тениска. Болката може да се прояви при всички хора. Никой не трябва да се срамува от това нещо да се закупи Космодиск, защото наистина помага. Новият модел на Космодиск с тениска е подходящ за домакини, спортисти, хора, които работят в офис, бременни, шофьори или хора с тежка физическа работа. Поставя се лесно и приляга удобно, без ластици и при стягане. Контузии имам почти по цялото тяло, но най-силна е в кръста и в гърба. Просто усещам доста силна болка, особено когато се разваля времето. Когато сложа Космодиска, отначало се усеща едно затопляне и леко масажиране. Космодиск с уникалната форма на прешените си нежно масажира мускулите около гръбнака и кръста, стимулира кръвообращението и отпуска напрежението. Без лекарства. Космодиск е напълно безопасен и без странични ефекти. Тениската на Космодиск е от памук и не запарва. Дългата част на Космодиск се прикрепя към тениската с малки държачи. Нагласи ги спрямо ръста си, така че да ти е най-удобно. Носи Космодиск с тениска под дрехите през зимата и като ежедневно облекло през лятото. Тениската е от памучна материя, наистина е доста стилна, разтегателна, прилепва и е доста удобна. Тениската на Космодиск е подходяща и за мъже и за жени, както и за всички възрасти. Попитай консултантите ни за твоя размер. Вземи оригиналния Космодиск Класик с тениска с 30 дни тест период и 100 години гаранция. Получаваш оригиналния Космодиск Класик в две части. Дълга за гърба и къса за кръста, както и памучна тениска. Вземи оригиналният Космодиск Класик в комплект с тениска сега на същата цена само за 129,90. Потърси Космодиск Класик в комплект с тениска в магазините на Topshop и на Космодиск.bg. Поръчай още сега